Здравейте! Исках да ви кажа, че не съм качвал толкова много време. Защо? Защото първо, че нямах време и просто искам сега да ви покажа колекция от моите игри на PlayStation и ще се прехвърляме точно към другата стая. Скоро. Прехвърляме се и започваме с първата игра, дето е, не знам, такава. Не знам. Съм играл всичките. След това е любимата ми игра. Голден и нещо с мафия, свързано. Тук ми пише. Така че, така. След това е спорт. След това е, виждате отзад, Майнкрафт. След това следва, чакай малко. Подобна някаква игра с бъгита, с коли, с коли някакви. Та е някаква да прескача сгради, да се стреляте. Ето и отзад. И реших малко по-разнообразно така да го направя. Чакайте. Мисля, че тази сте играли. Туризмото. Та с колите, дето се състезавате. Може и онлайн да се играе. Така в нещо си. Ето я. Ето я и отвътре. Не се виждам. Far Cry 4. Любимата игра. Дето не да дадат. Любимата ни игра GTA 5 и GTA 4. Имам ги всичките. И Call of Duty-то. Ливо отзад. И Battlefield 4. Battlefield 3, да ги знаете. И хора, това мисля да от този клип. Няма се да ви е харесал това да направих. Ако е харесал, дайте палец нагоре, коментирайте, абонирайте се за моя канал и ще се видим някой друг път. Чао!